Ε, ο Βαλγιός θα έφυγε αυτό. Ω! Шефкар Волгу. Опа, опа! Дети, дети, дети! Тука играет. Аз. Дай, Иван. Това тя стоят? Говори с него, да я спровлеча. А, жив? Да. Няма, не. Ясно! Ай, бежи, бежи, бежи! Ай! Кто са спина? Добре! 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 Валерка! Да,
누나 이거네. 이건 됐구만. 더 떠래. 빨리 가자. 이게 그래 보다 써. 있어. 이게 가고. 헛. 밀어. 단. 아이고 Червено! Тук да не тръгвася! Лево! Синьо! Висач, висач! Иди, ба, ба, ба! Махай! Това нещо гадно, като спагато става. Още един фал и картон. Пет, четвъртия. Бам! Казвам. Сам! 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 Сам!
Корнер! Дете гради! Сад, дай! Не бързе, бе! А тук ка? Ана, Софио! Ай, Горка! Да, ми тази санти! Ай, Бондо! Кой е да бите на човек? Кой е да бите? А, Теди! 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 Ляво, ляво, ляво! Не, не, не! Ей, Динка, не се отказвай! Добре, право, си бите! Браво, бе, браво! Арелете са! Е, преверете малко, отвличите се, ей! Ай, зазвете, куче! Ето! Пак! Оп! Ей, ей, давай там, давай! Един бангел! Роков! Ай, че това е по-сериозно, ма! Ай! Стари, кушира, нема много! Нема! Не! Ой! Ой! Наша! Так!
Той си признал, па не беше и така. Той си беше за тъча за бакан. За сините беше. Ето е винчо ти покъсна. Те някой път си признава там, в рикошет те не знаят по кое са ударил. Да, топа за един тъч по спорен. По-добре, че вече не спорят за три гости. Имаш! Стига си ревал, стига, само със всеки го казваш това. Маша, какъв посъл извади къма на цели? Само я не пускат на три гола. Още дума за писа. Ще го сладиш? Дават за пункт. Мангеле! Кури! Гера! Герма, герма! Ай, погалай! Грешен, грешен! А, стига, стига, стига! Просто не
Ти Ване не па, той ти фърля с мене, бе. Ай, Ване, с грипа. Сам, влизай ли? Е, то. Картон влаш за другой. На тук е блазна. Направо влизам. Янашки не знае да става. Янашки има примуване. Е, така ми знае, той дал игра, ще игра, той какво направи? Няма нищо, бе. Ай, дай нищо. Играй, играй. Играй! Дълго ром. Ясно.
Jasno. Pak, pak, pak. Pak, pak, pak.